2000 години християнската църква предлага на човека най-простия, макар и най-труден път, изпробван и изпитан от милиони християни през историята – пътя на покаянието. Това са думи на сръбския психиатър и християнски мислител Владета Яротич. Представяме ви запис от дискусията, част от поредицата Православие и съвремие, посветена именно на таинството покаяние. Голям интерес от страна на аудиторията и много въпроси провокираха споделените мисли за изповедта на двамата свещеници и академични преподаватели, отец Добромир Димитров и отец Сава Кокудев. Как да избегнем духовния формализъм в изповедта? Трябва ли винаги да се изповядваме преди да пристъпим към светото причастие? Бъркаме ли понякога ролята на изповедника с тази на психотерапевта? Добре дошли на нашата поредна среща от поредицата Православие и съвременност. Днес, тази вечер, днешната дискусия в рамките и на великопостното време е посветена на таинството изповед. Наши гости и събеседници са двама свещеници, които също така са и преподаватели в богословските школи в Велико Търново и София. Отец Сава, който е преподавател в Богословски факултет и ефимерий на Параклиса в Богословски факултет, и отец Добромир, който е по-старши като свещеник и е преподавател по църковно право в Велико Търновския университет и също така енорийски свещеник. Двамата наши гости са и така, освен това, свещеници, упражняват своето пастирско служение, така че днешната дискусия е ориентирана и към практически въпроси на таинството изповед. Мисля, че ще бъде полезна за всички нас в тези великопостни дни на молитва, покаяние, пост, вникване и изпитване на нашата съвест, усилие за покаяние и изповед. Както знаем, в Новия Завет покаянието и изповедта са неразривно свързани. Покаянието е вътрешната страна на духовния процес на промяна, на преобразяване на нашия живот, но изповедта, от друга страна, е дадена от нашия Господ Исус Христос чрез властта, която Той е дал на апостолите да връзват и развръзват грехове. Затова в християнската църква, в нашата църква, изповедта е таинство. И така, първо ще дадем думата на нашите гости, за да направят своите изложения, и след това вие ще имате възможност за въпроси, изказвания и дискусия. Първо, отец Добромир, като по-старши по служение и по-духовно опитен и най-така, може би, ставащия сред нас от гледна точка на църковното служение и пастирската грижа за душите на вярващите. Повядайте. Още от сега се извинявам поради липсата на опит, макар че имаме някакъв опит, то ние не сме толкова опитни да говорим практически за това, защото може би са нужни много години човек да придобие този опит, а също човек трябва да бъде много чувствителен. И не случайно за изповедници в църквата, за разлика от българската църква и някои други поместни църкви, това са хора, които специално имат благословението от епископ да правят това. Но аз предлагам да говорим за изповедта и за покаянието, да направим някакви рамки, да ни позволите и двамата, за да направим едно въведение в темата. Аз ще направя това като не от опита, от това, което го имаме като наследство в църквата, от преданието. Изповедта в църквата присъства и винаги присъства и в нас самите, като човеци. Ние имаме нуждата да се изповядваме. Ние имаме нуждата да споделяме. Особено травми в нашия живот, ние не можем да ги държим в себе си. Това показва и съвременната психоанализа, съвременната психология. Тоест неща, които са в нас, които по някакъв начин ни отдалечават и от Бога, и от ближния, ние искаме да ги изкажем ясно.
Самия факт на изказване означава осъзнаване и че ние не искаме да се отъждествим с тях. Защото каква е изповедта? Изповедта е да кажеш нещо, което е чуждо на тебе, чуждо на твоята природа, да кажем. Нещо, което е травма, нещо, което ти съжаляваш за него, нещо, което е толкова съкровенно, че дори изпитваш срам да го кажеш. Изповедта е практически или по-точно акт на покаянието. Покаяние буквално значи метаноя, промяна на ума, промяна на начина на живот. А самата изповед е акт за свидетелстване пред църквата за твоето покаяние. Началото изповедта е била пред всички. Т.е. по време на гоненията, когато християните са отпадали от църквата, те са били длъжни пред цялата църква да изповядат своя грях и така цялата църква да ги приеме в себе си. Т.е. църквата е един организъм, тя е облечена в дрехите на институцията, но тя е жив организъм. Т.е. изповедта е ставала пред хората. Това е ставало в ранното християнство. После обаче има грехове, които са били тежки, които са водили някакво юридическо наказание. Т.е. ако е било някакво убийство, тези хора може да бъдат преследвани от тогавашните власти. След 3-4 век изповедта вече спира да бъде публично пред всички. Тя става пред определен презвитер или най-вече пред епископа. Каква е била изповедта в древната църква? Изповедта е било акт, когато ние отпаднем от църквата чрез най-тежките грехове, а именно това са отричането от Христос, убийството, прелюбодеянието. Това са тези 3 гряха, тежки грехове, които ни правят така ние да отпаднем от църквата. Защо? Когато се отречем от Христос, ние вече не сме в тази църква, защото доброволно ние заявяваме, че не сме християни, т.е. отпадаме от тялото Христово. Ако ние убиваме, то ние ощетяваме нашия ближен, може да ощетим нашето дете, ако сме го убили в утробата си, може да под наше влияние нашата жена да извърши аборт. Това е тежко престъпление спрямо любовта. Нека да не го гледаме юридически. Прощавайте, макар че ще стане въпроси за това. Когато ние извършим тези неща, т.е. всеки грях е насочен срещу Бога и срещу ближния или срещу нас самите, например едно извършване на самоубийство или други грехове срещу тялото ни. Така че те са достатъчно тежки, за да ни отделят от църквата, за да ни отделят от общността. Следователно тези грехове, да кажем, пропуснах и прелюбодеянието, там ние ощетяваме любовта на нашия съпруг или на нашата съпруга. Нараняваме брачната общност. Това също е грях, като ние излизаме от общността, нашата общност, брачна общност, но същевременно с това излизаме от църквата. Вижте колко е важно нашите взаимоотношения с другите се проектират и върху църковната общност. Тоест, ние когато правим грях, ние го правим в църквата и следователно църквата като чиста и свята не може да търпи този грях и следователно ние се екскомуницираме, т.е. ние сами се отлъчваме от нея, не тя ни отлъчва. Това са тежки грехове, за които древната църква са изисквали изповед. Т.е. ти да отидеш при презвитер или при епископа, да кажеш, аз не съм това, аз това, което извърших, аз не се отъждествявам с този грях. Ето, аз ако съм убил, трябва да мине време, аз съжалявам за това и моля църквата да ме приеме. Това може да са години на покаяние, както е било. Или аз, ако съм изневерил на моята съпруга, аз виждам това като отделяне от нея, отделяне от църквата. Аз спирам тази връзка, идвам в църквата и казвам, аз искам да започна отново. Искам църквата да ме приеме, както ме приема и моята жена. Или ако сте извършили нещо, което е тежко, отивате при презвитера или епископа. А той, каква е неговата функция? В требника пише, аз съм само свидетел да свидетелствам покаянието. Презвитера не е някакъв гуру или някакъв човек, който има някакви свръхестествени
възможности, които автоматично да прочете една молитва и греховете на този човек да бъдат простени. Нищо подобно. Свещеника е свидетел, който свидетелства пред църквата, пред общността, че този човек има в себе си покаяние. Той е само свидетел. Нищо повече, защото Бог прощава тези грехове. Връзването и развързването е това връзка, комуникация. То не е нещо друго. А Бог прощава тези грехове. Заради това тази изповед се наричала светотайнствена изповед. Нещо, което е свързвана с връщането в тялото Христово. Тази изповед е била само един път в живота на човека. Това е била изповед, която не се е повтаряла. Разбира се, през 4 век в църквата идват много хора от езичеството. Те нямали този чист живот като първите християни, макар че това е доста спорно, щом светия апостол Павел нарича коринските християни светци, а после почва да говори, че между тях имало такова блудство, каквото нямало и при езичниците. Така че нещата са спорни. Но, когато масите влизат в църквата заради добър пост в империята, заради ниски данъци, защото и това се е случвало в Византия, нивото на подвига постепенно запада. Тогава вече идват изповедта пред презвитер, тайна изповед, а тази изповед можела да се извършва вече и в монашеството. Монашеството вече е достатъчно развито през 4 век и това е ставало пред един духовен старец. Не е било задължително изобщо той да е презвитер. Това е бил един човек, който да е слушал изповедта и да се моли за Бога, за грешния пред Бога. През вековете обаче тези два видове изповед, едната изповед светотайнствената, тази, която е за тежки грехове, и втория вид монашеска изповед, която е всеки монах изповядва помислите си пред духовния си старец, се е смесила във времето. И ние имаме точно този вид изповед и днес. Това е едно въведение в темата, което би трябвало така да ви даде един обзор какво е изповедта. Благодарим на отец Добромир. Наистина, например, аз сега си спомням в беседите на Ава Доротей и тази монашеска школа на палестинското монашество, много ясно се вижда, че този тип монашеска изповед или откриване на помислите, когато духовните прецени, че има нужда и от таинството изповед, като опрощаване на греховете, тези монаси, които много често не са имали свещенически сан, са били духовни ръководители, те са изпращали съответния християнин, който е дошъл в манастира да се посъветва с духовния отец, при неговия презвитер, за да се извърши тази изповед. Нашата традиция не е много стройна по отношение на изповедта. Забелязват се най-различни практики, които не винаги са много добре обяснени и това създава трудности. Аз искам да се... Поради това, че не мога да говоря от личен опит много, искам също да се фокусирам върху този аспект на изповедта, за който говори отец Добромир, а именно таинството на изповедта като съграждащо църквата, т.е. за неговия еклесиологичен аспект, за таинството на изповедта, което възражда в Христа личности, обновява ги, обновява действието, даровете, печата на действието и даровете на Светия Дух, които са дадени в деня на кръщението, т.е. кръщелната благодат. По принцип, този, който изгражда местната общност, той, който отговаря за нея, той, който съблюдава ортодоксията, правилното изповядване на вярата в една местна общност, той, който е гарант за това нещо, е епископа. Епископа, както знаете, е наследник на апостолите и на него по принцип е дадено както и да отслужва Евхаристията, божествената литургия, така и да извършва това, което Христос е казал на апостолите за връзването и развръзването на греховете. А ние, презвитерите, приемаме правото да служим от името на епископа, както литургията, така и да извършваме таинството на изповедта. Всъщност не го извършваме ние, защото в църквата всичко го извършва Бог
Всичко го извършва Светия Дух. Но ние произнасяме тая молитва. Сега тук наистина възниква един въпрос, който не е уточнен в нашата църква. Трябва ли всеки свещеник да изповядва? Например, млад свещеник, неопитен, трябва ли да изповядва? Тук може да се зададем въпроса да видим все пак някакви слоеве в някакви пластови аспекти на изповедта, които може да разграничим. От една страна казахме, това е, Доцент Нушев спомена за това, вътрешния аспект, т.е. самото покаяние, самото обръщане. Знаем, че Христос от самото начало, както и Стян Кръстител, започват с тия думи. Покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Обърнете се, променете ума си, сърцето си. Обърнете сърцето си към Бога. Тук покаянието е по-скоро не е насочено към това човек просто да намрази греховете си, предишния си живот, а наистина да види нещо ново. Да види новия хоризонт на това Царство Божие, което се открива с въплъщението на Божия Син. Да види хоризонта на тая нетварна светлина, която ще проблясне. Да види това небе, което се отваря с слизането на Божия Син. Тоест, да види нещо, което е наистина ново в този свят. Пришествието на Христос и изпълнението, пришествието на Месията, царят Израилев, и изпълнението на цялата изкупителна мисия. Затова и църквата, която е тяло Христово и възражда нашите личности в Христа, ни призовава към такова покаяние. Това покаяние, както казва отец Добромир, в Древната църква е засвидетелствано публично и то в определени моменти. Тук пак има много въпроси, които може да повдигнем, но които за сега ги подминаваме. Просто така, за по-схематично да поговорим в началото. Пък просто надявам се от вашите въпроси да се опитаме и да уточним някакви детайли. Сега, другото нещо, което може да поговорим за самото понятие изповед. В днешно време, поради индивидуализма и психологизацията въобще на целия живот на човека, много често изповедта се схваща точно като в един такъв психотерапевтичен смисъл, което също е някакъв проблем. Защо? Ами защото се пренебрегва точно този светотайнствен характер, който изгражда тялото Христово. Тоест, измества се фокуса. Преди да започне изповедта, ние свещениците четем едно въведение, в което казваме: ето, ние стоим пред иконата на Христос, аз свещеника, съм само свидетел на твоето покаяние, на твоето обръщане към Христос. Тоест, свещеника е призован да извърши дело, което е Божие, дело, което е на Светия Дух. Благодарение на това благословение от епископа. Обаче в следващия момент се прибавя и нещо, за което също отец Добромир спомена, духовното ръководство, което е взето в енорийските храмове като практика от монашеската традиция, където става регулярно, ежеседмично или ежедневно дори. Тоест, там има по-друга структура. Целият живот, целият ритъм на живот на манастира и на енорията много са различни. Още повече, значи само си представете един манастир, братята или сестрите живеят всеки ден заедно. Той е много интензивен техният духовен живот. В енорията хората обикновено се виждат веднъж седмично. Просто е несравнимо едното с другото. Невъзможно е да просто така да приравним двата ритъма на живота и двата начина на изповядване. Както казват, както бе споменато, в манастирите винаги има духовен старец. Това е опитен човек, който има благодатта на Светия Дух да вижда духовната борба и да може да ръководи духовната борба на всеки един от братите и сестрите. В случая за свещеника, там казахме, че по-скоро се акцентира на това, че свещеника има благословението от епископа да извършва това съграждане на църквата, т.е. да засвидетелства вярата. И тук нещо друго много важно искам да кажа. Изповедта. В Свещеното писание има като че ли два основни аспекта на понятието за изповед. Едното е да изповядаш греховете си, да откриеш греховете си, както е казано,
когато отиваха при Стоян Кръстител и изповядваха греховете си. Обаче на много други места думата изповед означава да изповядаш вярата. И както казва Отецът, това са две много свързани неща в ранния етап на църквата. Тоест ти ако не изповядаш Бога, ти отпадаш от църквата. И след това трябва да изповядаш отново Бога, да изповядаш вярата си, за да влезеш отново в тялото на църквата. И за да бъдеш вграден отново като жива клетка на тялото Христово. Значи, да изповядаш означава не само да откриваш греховете си, но и да прославяш Бога. Например, в Стария Завет, в псалмите, дори на български, църковно-славянски, изповедайте се Господи, означава славете Господа, прославяйте Господа. Примерно 135 псалом. Така че виждаме, че това са два аспекта, които ние не трябва да пренебрегваме единия за сметка на другия. Но много често го правим под влияние на един друг тип менталност, един друг тип рационализъм, един друг тип мислене, което е центрирано в нас самите. Много често човек може да пренебрегне този светотайнствен, изграждащ църквата характер на изповедта и да отиде в това изповедта да бъде едно постоянно психотерапевтично или психоаналитична среща с изповедника като човек. Да очаква от човека, свещеник, да му разреши някакви проблеми или, както казва Отеца, в по-крайни случаи да превърне свещеника в някакъв гуру, който да следва. В смисъл, за съжаление, има и такива. И това е точно приплъзването на тия два аспекта, защото ние свещениците не сме старци. В смисъл, в по-голямата част от случаите, може би по-възрастните свещеници, които наистина... И затова в други поместни църкви се дава разрешение само на определени свещеници, които се наричат духовници, да изповядат. Така е било от самото начало, както казва Отеца. В IV век в Константинопол е имало такива свещеници на покаянието, в които само те са изповядвали, презвители на покаянието. Но всичко това, казваме, центъра му е изграждането на тялото Христово, поместната църква. Това не е просто енорията. Нашата поместна църква, Софийската църква, нейният предстоятел, патриарх Неофит, негово светейшество. И тук трябва да кажем, че ние свещениците имаме нужда от по-тясно общуване с нашия епископат. Имаме нужда да наистина да бъдем повече да споделяме всички тия неща с тях. Тоест, за изповедта би трябвало да говори епископа най-вече. Защото, както казахме, той е гарант на ортодоксията, той е този, който изгражда поместната църква, стои на мястото на Христос. Да не говоря твърде дълго, може би да преминем към въпроси. Благодарим на Отец Сава. За тази връзка с психотерапията, наистина някои богослови и духовници казват, че ако в миналото свещеника, пастиря, играе ролята на един такъв духовен терапевт, след това при отдръпване от църквата много от съвременните хора започват да търсят тази функция в образа на психоаналитика и психотерапевта, но в днешно време тази секуларизирана форма на съзнанието започва отново да привижда в психотерапевта свещеника. В психотерапията отсъства този момент на светотайнствения момент на опрощаването на греховете. Така че не трябва да забравяме, че при изповедта имаме освен психотерапия, освен духовно ръководство, имаме и момента на таинството, на опрощаването на греха, който не може да го получим от психоанализата, от психотерапията, можем само в църквата, от благодатното служение на свещеника, на епископа, който наистина е последовател на апостолската власт, или продължител на апостолското служение, което Исус Христос е дал на своите ученици. Ако искате нещо да допълните или да дадем вече
Само да кажа нещо. Ще пристъпя вече към въпросите, защото виждам, че сте дошли за въпросите. Спомнете си евангелския персонаж на Юда, който не е съгласен, че Христос не сяда на престола в Иерусалим, не завладява Рим, защото това са си мислили тези, които са го чакали, че Христос, който както възкресява Лазар, така всички войни на Израел, дори и паднали в битката с Рим, той само ще ги благославя, те ще стават, когато са убити, и така ще завземе Иерусалим и цял свят. Ето Юда пък това си е мислил, да, обаче това не става. И той отива в Иерусалимския храм и го предава. После историята ние виждаме как Юда се връща с парите и се изповядва. Предадох невинна кръв. Той изповядва своя грях пред свещениците. Като чака тяхното опрощение или тяхната подкрепа, едно чисто психологично, точно на едно психологично ниво разкаяние. Те обаче му казват на нас какво ние ти му мисли. С една дума, на нас какво ни пука. Буквално на нашия език. Този човек отива и се обесва. Вижте колко хора се явяват по разни ТВ предавания, реалита и изповядват своите най-големи травми. И това значи, че това е изповед. Не. Другият персонаж, който искам да обърнем внимание, това е Петър. Най-много обичал Бога. Това е така, факт е. Когато той 3 пъти се отрича от Христос, при положение, че Христос му казва: толкова ли ме обичаш? Да, знам, че ти много ме обичаш, но 3 пъти ти ще се отречеш от мене. Първия, втория път, ти си галилеец, твоя говор те издава, да, ти беше с Христос. Една жена му казва: да, ти беше с него. Накрая, 3-тия път той проклива, кълне Бога буквално. И какво стана с него? Той излезе от града и горко плака. Тоест той плаче, той прави метаноя, покаяние, даровете на покаянието са сълзите. Не да се оправдава както Юда, а той няма нищо какво да каже вече. Тогава идват сълзите, тогава идва покаянието. Разберете, покаянието не е психологичен акт. То е също и дар от благодатта. И вижте милостивия Господ какво прави. 3 пъти му се явява, за да изповяда отново. И какво да изповяда? Петре, любиш ли ме? Любиш ли ме повече дори от тия, от останалите апостоли? Да, знаеш, Господи, че те обичам. Паси моите овце, паси моите агнца. Дава му шанс 3 пъти да изповяда. Любовта, това, което е било нарушаване на любовта, това е греха. Отричането от Христос не е морално престъпление. Това е отделяне от Бога. Какво имаме, така като ми хрумва, за мен това е много важно. Трябва да го знаете. Понеже преподавам църковно право, по някой път мисля в тия юридически рамки, но това е голяма опасност, ако приемем традицията на църквата като правила и норми. Да погледнем страшния съд. Когато едните, които са от дясната страна, му казват: какво ти направихме? Кога ние сме ти направили това? Гладен беше и те нахранихме, гол беше и те облякохме. Кога сме ти го направили на тебе? Ние не сме ти го направили на тебе. Тоест, те обвиняват себе си. Те поставят себе си долу. И Христос им казва: на когото, на тия малките, на тях, ако сте го направили, на мене сте го направили. Тоест съда, осъждането, не е едно мазохистично осъждане, а едно изпразване от себе си, един кеносис, едно слизане буквално надолу, означава, че Господ няма да те съди. Господ не съди 2 пъти. Това трябва да го запомните. Ако ние се осъдим, Господ няма да ни съди. Вижте другите: кога ти го направихме на тебе? Защото ако бихме те видяли, щяхме да го направим това. Кога беше гол, пък не сме те облякали? Това е наглост, това е изпълване със себе си. Когато един човек е изпълнен със своето его, със своя егоцентризъм, там няма място за другия. Така че покаянието не е
това разкаяние на психологично ниво. Аз направих еди какво си, но тя си го заслужаваше или той си го заслужаваше. И така идва това разкаяние. А онова, покаянието е да дълбаеш надолу, да стигнеш долу. Това е метаноя, буквално метаните, които правим сега, Великия пост. Ние падаме, но ставаме. Буквално да паднеш и да станеш. И когато ние разсъждаваме за покаянието, не бива да формализираме изповедта. Това се случва с много от нас, които идваме просто да успокоим нашата съвест. Просто да получим някакво утешение. И тогава, когато ние нямаме дори толкова тежки грехове, ние идваме в църквата да изповядваме греховете си, че тези, които са малки, тези, които са ежедневни, тези, които наистина сме грешни, то няма безгрешен. Но тези грехове не изискват светотайнствена изповед. Те формализират изповедта. Знам, че след тази лекция можем да бъдем обвинени в модернизъм или какво ли не, но просто трябва да се направи едно разграничаване. Кои грехове отлъчват от светопричастие, т.е. това означава от църквата, и кои грехове са такива, които ние се молим за тях в литургията, за всяко прегрешение, за волно и неволно. Ако погледнете структурата на литургията, тя е подготовка за онези, които ще се причастят. Там има молитви на покаяние за всичко. Тя е една служба на покаянието. И когато ние имаме кулминацията, жалко, че ние не четем тези молитви на глас свещениците и не се разбира, но когато ние прочетем тези молитви, ще видим, че цялата литургия е литургия на покаяние, не в този психологичен смисъл, а на това връщане отново и отново на тази трапеза. Защото ние сме забравящо същество и трябва да си напомняме непрестанно това, което се е случило за нас. Това е много проблематична тема, защото благодарение на Вавилонския плен на богословието, което става през 17-18 век, под влияние на римокатолицизма, се оказва, че изповедта и покаянието се свеждат за условия за причастие. И оттам църквата, по някакъв начин сме виновни и ние, че причастието евхаристийният живот на християните запада. Те се свеждат участието им в един път годината след надлежна изповед. И по този начин ние имаме една катастрофална ситуация в България, където има литургия, храмовете са празни. Или се служи литургия. Литургия означава дело на народа, на целия народ, а само свещеника се причастява. Тоест, какво се е получило? В един момент църквата, която служи свещеника в неделя, има хора, които нито прелюбодействат, те си имат съпруги, имат си деца, нито са се отрекли от Христос, като ходят на врачки, гледачки, нито са убили някои, а не се причастяват. Защото е нужна светотайнствена изповед. Да, но за тях не е нужна тази изповед, защото ако ние им прочетем тази молитва, присъедини го в Христа Исуса, нашия Господ, това е някаква шизофрения. Той човек е присъединен, този човек не е отпаднал от църквата. Така че ние сме виновни, че профанизираме таинствата. И когато говорим за изповедта, за причастието, за връзката между таинствата, ние трябва много сериозно да обмислим всичко, да се върнем в традицията на църквата, да махнем това, което е, бих казал, римокатолическо влияние, да остане православното, традиционното, преданието. Традиция, предание, едно и също. И вижте, дори колко ощетяващо е това за нас свещениците. Третата молитва в таинството на изповедта е влязла в нашите служебници чрез Западната църква. Там се казва: и аз, недостойния свещеник, с дадената ми от Бога власт, те освобождавам и ти прощавам греховете в името на Отца и Сина и Светия Дух.
И тогава, ако ние сме заразени с този дух, свещениците, ние ставаме съдници на онзи, който се причастява. Това е едно психологическо натоварване за един човек. Представете си, преди няколко седмици ме питаха, един мой приятел ми зададе въпроса след изповед дали аз си спомням греховете на този човек после като дойде той при мене. Като го видя следващата седмица или последващата. И аз си задавам въпроса, че аз забравям абсолютно всичко какво ми е казал човек. Представете си един свещеник, който трябва да помни греховете на всички хора, които са, че той може да се побърка. Така че, заради това е много важно също и изповедника какъв е. Да не би той да е легалистичен, доколко може да си позволи да влезе в живота, във вътрешния живот на един човек. Преди време и един мой енорийски свещеник, когато аз съм го питал като студент за тайната на изповедта, и той изрази така пред мен и това разбиране, че всъщност благодатното служение се изразява и точно в това, че свещеника, когато чуе и изповядва вярващия, който е пристъпил чрез покаяние към изповедта, той след това забравя и неговата памет не се натоварва с това да си спомня в детайли кой от неговите пасоми, за какво точно се е покаял. Може би за тайната на изповедта нещо да кажете, докато нашите гости се окуражат за въпроси. Понякога се поставя въпроса за тайната, в смисъл свещеника, много често така казуистично, нали, студентите, поне при нас, когато обсъждаме темата, казват, ако свещеника разбере за престъпление, извършено от каещия се, трябва ли да го предаде или да го открие, или може би друг път, когато сме обсъждали тук темата за тези свещеници, които служат в затворите и изповядват хора, които все пак са извършили тежки криминални престъпления, деяния, които от църковно-правна гледна точка. В момента има такива казуси в Великобритания, особено в Римокатолическата църква, когато свещеници изповядат на други свещеници насилие над дете, сексуално насилие над дете. И Римокатолическата църква в момента е в някакъв такъв дебат. Трябва ли да бъде нарушена тайната на изповедта? Тоест другия свещеник да сигнализира епископа, защото Римокатолическата църква има много дела, които са заведени срещу нея. Лично аз, това е моето мнение, че трябва да не се мисли изобщо за тайната на изповедта, когато е застрашен един човек. Все пак каноните са за човека, а не човек за каноните. Така че тайната на изповедта е нещо много важно. Свещеника е само свидетел, но когато има наистина този човек да е свещеник и да продължава да върши това нещо, тук трябва да се отиде при епископа и да се каже, че има някакъв проблем. Или да му се подскаже по този начин. Но наистина е много страшно, когато човек отиде при духовника си, чуе своята изповед на всеослушание или някой друг. Разбира се, това няма какво да се коментира. Тайната на изповедта е абсолютно конфиденциална. Хората споделят неща, които са най-съкровенни и се опитват да се борят с тях. Разберете, какво правим ние през Великия пост сега? Ние вкусваме смърт. Всеки от нас вкусва малко смърт. Спираме да се храним. Спираме да правим това, което желаем. Нашите страсти спираме да ги храним. Това умираме буквално. Когато ние отидем на изповед, тази смърт се изразява и малко и в срам, понеже ние вече не сме толкова аскетични, както хората преди 100 години или 200 години. Това също е начин да вкусим малко смърт чрез срама в изповедта. Но мога да ви кажа, че
за младите хора особено е много важно те да правят тази ретроспекция, защото в манастирите има такова правило, че е хубаво, когато човек започва своя духовен живот, да направи една ретроспекция на живота си. Разбира се, свещеника в никакъв случай не се интересува от това, но това е важно за нас. Към тези добромирни въпроса, понеже отче казахте, че свещеника е добре да забрави греховете, които предполагам, това не се отнася в случаите, когато ако ви се е налагало и дай Боже, ако не, да не ви се налага никога да възлагате възбрана за причастие, да речем, тогава предполагам, че е редно да запомните, точно за какви грехове. Благодаря. Тази тема, която вие отваряте с вашия въпрос, е темата за епитимиите. Тоест, епитимия буквално от гръцки, тя дори съществува този термин в римското право, когато един човек се лишава от граждански права. Епитимията буквално в Новия Завет е вече като лекарство. Тя не трябва да се разглежда като наказание по никакъв начин, а например, когато дойде един човек в църква, просто това е, давам ви някакъв пример, и вижда в себе си неща, които са проблем. Да кажем, ето този пример, който ви казах. Един човек се бори, има любовница, наранява своята съпруга. Човек, който е в църквата, който е имал духовен живот, изведнъж той отива при своя свещеник и казва: има проблем с мене. Тогава свещеника му казва: ти не можеш в това състояние да се причастяваш, но това не е, как да кажа, отлъчване от свещеника, а това е съвет, по-скоро съвет. Ти не трябва, защото това нещо, което ти правиш, това те отделя от църквата. А какво значи отделяне от църквата? Означава отделяне от причастие. Какво значи отлъчване от църквата? Това означава отлъчване от причастие. Тоест, свещеника има право да посъветва този човек да не се причасти за определен период от време, докато не оправи своя живот. Това, което каза отец Сава, е много важно. В древната църква е можел да отлъчва от причастие единствено епископа. Свещеника трябва да отиде при епископа и да каже: има такъв човек. Какво аз трябва да направя? Това е нормалната ситуация в случая, в духовния живот. И тогава епископа има тази власт, но свещеника, както съм слушал, да дава епитимии, т.е. да отлъчва човек от причастие 15 години, 3 години, 10 години. Ще ви кажа случка с свети Порфирий Кърсокалевит. Когато той започнал своето служение като еднорийски свещеник в едно градче, когато идвали хора при него, той отварял книгата Корумчия, Пидальон, и когато някой му е казвал прелюбодеяние, аборт, убийство, той отварял и казвал 18 години, 20 години, 10 години, 3 години. И изведнъж църквата му започнала да се изпразва. Когато виждал хората по улиците, им казвал: ти защо не идваш вече на църква? А човека му отговарял: отче, ще се видим след 15 години. Тогава свети Порфирий казал: значи нещо не правя както трябва. Свети Василий Велики в своите канони, в своите канонични правила, т.е. в свода, който той е написал, казва: ако човек дойде с тежък грях, той подлежи на епитимия еди колко си години. Но ако този човек има покаяние, той трябва да се върне в църквата. Тоест, ние не гледаме като наказание юридически върху епитимиите. Те трябва да бъдат като лекарство, като пътепоказател, че ние сме извън църквата. Това са и каноните в църквата. Те не са канонада, стрелба с автоматично оръжие. Те са правила. Доколко ние сме в църквата или сме извън църквата. Така че трябва много да се внимава. Аз в опита си видях един човек, който е наложен на много голяма епитимия, и този човек започва да отключва някакви психически заболявания. Заради това, че свещеника му е наложил такава епитимия. Това означава да тласнем човека, ако той човек се самоубие, както той имаше опит за самоубийство. Какво правим с това? Всички сме ранени от дявола, всички сме изпонаранени от дявола. Но изповедта е да кажеш: Господи, аз
Не се отъждествявам с моя грях. Аз съм паднал в него, но ставам. Така че епитемията е това. Да кажеш, не е добре за тебе. Ти сега не трябва да се причастяваш в това състояние, защото ти си отдалечен от твоя ближен и от Бога. Няма как това да стане за тебе. Това би било за осъждане. Какво означава съд? Кризис, да прецениш, че ти си извън църквата. Това е, което трябва да кажем. А не, че ти си анатема, ти си наказание. Напротив, покаянието винаги трябва да води към църквата, а не да отделя. Добре, още въпроси? Заповядайте. Моят въпрос е свързан с вашия коментар за формализирането на изповедта. И искам да ви попитам колко често трябва да се изповядваме и ако се причастяваме на всяка литургия, то наистина се получава формализиране на изповедта. Първо за формализирането на изповедта. То за мен най-вече е свързано с това изискване за изповед непременно преди човек да пристъпи към Евхаристия, което, както знаем от църковната история, навлиза най-вече от Запад, от средновековната римокатолическа практика. През 13 век има един четвърти латерански събор. Тогава настъпва един опадък в живота на Римската църква и тогава на този събор се постановява хората да се причастяват поне 4 пъти годишно, винаги след изповед и така нататък и така нататък. Неща, които вие сте ги чували като едва ли не абсолютно православна традиция. Това не е вярно. Това е традиция на Римокатолическата църква. Това възниква после и през османско време, и по-нататък. Също така аз съм чел едни брошурки на добросамарянското движение, в които много се държи на това нещо. Ако не се лъжа, Бона Велинова, която тук в Софийско е живяла, това нещо като нейн завет към християните, да никога да не се причастяват без изповед. Ама ако се замислим, това е просто една спирачка, която слага пред християните, защото понякога човек не смее да пристъпи към Евхаристия, защото не знае точно какво да изповяда, и пък не чувства такова покаяние в себе си, тогава си казвам, аз ще изчакам да извърша някой грях и тогава ще се изповядам и тогава ще се причастя. Става смешно, ето вие се смеете, ама то наистина е така. Това става пародия. Това не е ли формализиране на изповедта? Плюс това, както би трябвало първо да настъпи покаяние в човека, тогава той да изповяда, както казва Отеца, покаянието означава, ето, аз вече не съм този. Тоест, това е някакво такова осъзнаване, благодарение на благодатта на Светия Дух, че аз вече съм друг, че аз до сега не съм бил себе си. Изведнъж в един момент, както блудният син, значи той излиза от дома на баща си, взима си наследството, отива в чуждата страна, всичко пропилява и изведнъж осъзнава, че той вече не е син. Обаче идва в себе си. Божията благодат действа в него. Тя е претваряща благодат, такава, която ни изпреварва. И ако ние се обърнем към Бога, ние ще съдействаме на тази благодат и ще бъдем изведени по правилния път. Човека идва в себе си и се решава и казва, ще отида и ще изповядам на моя отец, на моя баща греховете си. И както знаете, бащата го чака, затича се към него и дори даже не го оставя да каже всичко. Сякаш му казва, сине, аз знам кой си ти, аз те помня. Ти можеш да си забравил кой си, обаче аз те знам, защото ти си моя син. Ела тук. Той, тате, аз, да съм като наемниците. Не, ти си син, пръстена, всичко и пак е на трапезата. Това е истинско покаяние, истинско обръщане. Синът става отново син. И бащата казва, мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. Значи това покаяние, както виждаме след това, той става завинаги отново син. Закхей след неговото покаяние става друг, става себе си. Когато Христос отива на смоковницата, той вижда ония малък смешен човек, който всички мразят, защото това е началника на митарите, супер богат човек и по тая причина омразен на народа.
Обаче Христос го изпреварва и казва, днес трябва да бъда у домати. Защото той вижда на къде отива Захей, вижда копнежа на сърцето му. И Захей застава и казва, ето Господи, каквото било, било. Аз давам половината си имот и ако съм... Тоест, тия вече са мои братя. Аз до сега ги ограбвах, те не ми бяха братя. Обаче аз вече не съм той. Аз чак сега ставам себе си. Чак сега ставам чедо Аврамово. И Христос му казва, не стана спасение, защото и този наистина е син Авраам. Може би в някаква такава перспектива трябва да мислим. Местната църква, от живите членове на тялото Христово. Но вижте, ние преди да стигнем до този въпрос за изповедта, трябва за съвсем други неща понякога си мисля да говорим. Например, ако човек се изповядва на едно място, пък се черкува на друго, то никой не го познава, става един анонимен, разпокъсан, фрагментарен живот. Как тогава свещеникът правилно да прецени за този човек, като не познава живота му, не живеят в една общност? Това са обстоятелства на съвременния живот, на съвременните градове, на тая мобилност, които са нови предизвикателства през църквата. И второ, вие тук няколко пъти казахте, дайте ни как да... Обаче, аз пък ви казвам, епископът трябва да каже. Ние не сме такава власт в църквата да казваме кое е правилно и кое не. Ние може да свидетелстваме някакви неща, обаче епископът е той, който трябва да каже. Толкова е сложна темата, че в средновековието са започнали да правят едни въпросници, пенитенциали. И е много ужасно, дори бих казал гротеско, когато в църквата дойде един млад човек с един набор от тия списъци, които просто са, ако трябваш да се изповядваш по всяко едно, една огромна психологическа травма. Човек се изповядва по неща, които са в сърцето му, които са наранени в сърцето му. Няма нужда от изповедници, такива тефтери, където пише еди какво ли си правил, еди какво си правил, това правил ли си го, еди какво ли си правил по 10-те Божи заповеди. Така че, или пък има хора, които казват, ами отче, аз забравих еди какво си да изповядвам. Той нещо прощава ли ми се. Ето виждате колко формалистично се подхожда. Постоянно изповядваме едни и същи неща. Скарах се с майка си, еди какво си видях, той еди какво си ми каза, гняв, тези неща постоянно се изповядват. Даже моята покойна майка, Бог да я прости, така ми казваше, сега пак ли ще трябва да изповядвам, да отивам на изповед, аз трябва сега пак да си измисля нещо. Тоест тя усещаше, че трябва да каже нещо, но как да кажеш нещо, когато съвестта ти не те изобличава? В църквата практиката, понеже става въпрос за практиката, е такава. Изповядваме се тогава, когато има какво да изповядваме. Постим, когато църквата пости. И се причестяваме, когато църквата има литургия. Това е глобалното правило. Разбира се, в църквата има други хора, такива, които престъпват, такива, които обаче стоят 20-30 години. Тоест има най-различно ниво християни, които според копнежа си така трябва да участват. Сега има страшно много патологии, които и отец Сава говори. Тя от една общност, свещеника казва, ами не може да те причасти, тя отива в друга енория да се причасти. Защото индивидуално това го правят, това е също толкова опасно, колкото и изобщо непричастяването. Тоест има много патологични състояния, които са плод на недостатъчно осмислене в богословието, на нас неграмотността като свещеници, на целият този фрагментиран християнски живот, който ние водим. И то чисто индивидуален. Какъв е смисъл да се причастя сам, ако не се причастят и другите? Аз на кого ставам причастник? Аз ставам причастник на Христос, но ставам причастник и на другия до мене. Какъв е смисъла никой да не се причастява в една енория, а аз, моето самодоволство да отида да пристъпя. Или другото, всички да се причастяват, а аз, който нямам проблеми, който всичко в живота ми със съпругата ми горе-долу, но добре, не изневерявам, или не съм извършил убийство, не играя комар, не правя тежки грехове, всички да се причастяват, а аз да стоя във ъгъла и си казвам, не съм достоен и сам да се спирам от това. На нас ли липсва
този съборен дух в църквата. Ние изповядваме съборността на думи, но ние не я живеем на практика. Слава Богу, Господ на мен ми е дал една много малка енория. Аз виждам мои студенти тук. Те са виждали моята енория, моя храм е на половината на тази зала. Но аз познавам всички там. И всички се познават. И ние в нашата литургия правим нещо, което е част от древната литургия. Ние разменяме целувката на мира. Когато свещеника или дякона каже да стоим по-точно да се възлюбим един другиго, в единомислие да изповядваме. Хората от моята малка църква се поздравяват, целуват се по бузите. Тоест, преди изповедта на вярата, те припознават другия до себе си. Прегръдката означава, че приемаш другия, дори той да ти е бил враг, както в една монашеска общност. Много често монасите, дявола така ги подхващат, че те в своя брат виждат врагове. Това е помирението с другите. А ние не правим това. Дори подхождаме към изповедта и към причастието по чисто индивидуален. Това е индивидуализъм, това е подход, който ние освещаваме себе си и гледаме на църквата като на институция за нематериални блага. Ето сега ще отида, ще се изповядам, ето ставам свят, причастявам се, ето сега съм очистен от греховете си, а другия до нас. Така че наистина темата е абсолютно в тъканта на църквата. Това не е отделяне на изповедта и като едно таинство. Те таинствата са свързани. Изповед може... И това е покаянието, но покаяние имаме в елеосвещението, покаяние имаме в литургията, покаяние имаме във всичко. Покайте се, приближи Царство Божие. Само се приближи до вас. Само дойде. Вие не сте го търсили. Вие не сте заслужили то да дойде. Но това е единственото нещо, което ние можете да влезете чрез него. Така че пак казвам, покаянието е всекидневно, доживотно. А изповедта е акт, който покаянието в един момент ние засвидетелстваме нашето покаяние. И това трябва да бъде и нашия живот. Няма рецепти, разберете. Няма рецепти. Доколкото казвахте за блудството. Блудството е грях, който ние вършим в собствените си тела. Прелюбодеянието е далеч по-тежко, защото когато имаме блудство, няма наранена страна, освен самите нас, защото Светия апостол Павел казва, че блудника срещу тялото си греши. Когато прелюбодеяние имаме, там има наранени много страни. Има наранен един съпруг или една съпруга. Има наранени и други съпрузи или съпруги. Има наранени деца. Това не е морален грях. Той води нараняване на всички останали. И какво имаме в църквата? Разведен мъж с една млада красива жена, който е напуснал брачната си общност, и тази млада жена е първо венчил. Тя не е била жена, а е развела този мъж и идват в църквата. Според каноните на църквата трябва да благослови такъв брак като първо венчил. И им слагаме венци, и има красота, пеем им Иса или кои, а пък изведнъж се оказва, че тази жена е развела този мъж. Изведнъж ние озаконяваме едно прелюбодеяние в църквата. Представяте ли си какво нещо ние извършваме? Заради това, че ние разглеждаме църквата като институция за религиозни услуги и свещенството в наше лице има едно, как да кажем, неспазване на каноните, на правилата на църквата. Има нещо друго. Идва човек, който се изповядва, казва, да, аз живея в блудство, но аз искам да съм женен за моя приятел, но той не иска брак. Какво правите? Тоест, трябва да се гледа конкретния случай, конкретния човек, какъв е неговия живот, или добре, какво е било от неговата младост дори. Не е толкова лесно да отворим книгата с каноните и да казваме 15 години, 10 години, ама ти ще се ожени за него и тогава ще дойдеш да се причастяваш. Нали, това е идеалният вариант. Добре, ама ако ги ожениш на втория месец, те се разведат.
Разбира се, църквата е ясна. Когато си оправим живота, ние не можем да участваме в нейните тайни. Но не е толкова просто. Не е толкова просто. Дори се случва да чувам от свещеници, ама те нямат църковен брак, те имат само граждански, те живеят в блудство. Бога ми, какво е това? Напротив, винаги църквата е признавала гражданския брак и тогава е благославила двамата като таинство, тези, които искат да живеят в Христос. Така че има много, много въпроси, които са пред нас. Заради това трябва и духовника, който вие да изберете за ваш изповедник, да бъде здрав. Също така духовника много зависи. Има много бракове, които са се разпаднали от такова духовно псевдоръководство. Посте, жената иска да пости, свещеника й казва, трябва да постиш еди колко си дни, за да се причастиш една седмица. Да, обаче мъжът не може да се въздържа, жената се въздържа и той си намира любовница. Тоест трябва да има много духовна трезвост при изповедниците. При всеки човек е различно. Има един случай. Един кораб с роби деца спира на едно пристанище. От манастира, който е на този остров, слиза една монахиня и игуменията на манастира казва, ще купя едно дете и ще го направим монахиня, или пък ако тя иска, пък като порасне, може да е в брак, т.е. той ще си избере, но да спасе една душа от този робовладелски кораб. От същия остров слиза една съдържателка на публичен дом и казва, ще купя едно дете, то ще живее тук, в този дом, и аз ще го направя едно от моите момичета и тя ще изкарва пари по този начин. Господ вижда двете дечица, че са слезли от кораба, хванати за ръчичка един и същи ден. Обстоятелствата при едното дете е едно, при другото дете е друго. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Че не може да се подхожда към всеки човек с един аршин, да го кажа. Тоест, изповедта е нещо много, много сериозно. Свещеника трябва да има духовен опит, трябва да е преживял много бури със самия себе си. И тогава той да казва и да води и да бъде духовен ръководител. За съжаление обаче, виждаме много хора, които идват в църквата, които имат някакви проблеми, дори психологични. И те стават, църквата става за тях една естествена среда. Заради това трябва много трезвост във всички нас и в цялата общност. Още въпроси? Добре, значи първо вие, след това вие и... Бихте ли споделили вашите виждания за въпроси, които касаят причастяването в последователни дни? Както е сега примера Благовещение в събота, ако човека наистина желае да се причасти в неделя. И особено това касае въпроса, когато приключва постен период, великопостния период, и така човека има желание да се причасти и на светли понеделник, да кажа. Бихте ли споделили как мислите по въпроса? Какво правим ние свещениците? Ние като служим литургия, причастяваме ли се? Причастяваме се. Ако не е постен период, постим ли? Не постим. А сам свети Йоан Златоуст в едно от своите слова казва, че пред Евхаристията няма свещеник и мирянин, че ние сме равни. Тоест, това е някаква форма на клерикализъм, някаква форма на двоен стандарт, което отново идва в православната традиция от Запад. Но пуска корени в някакъв момент и някъде има като практика, другаде няма. Примерно в Гърция няма такова нещо, колкото знам аз. На други места мисля, че има. Тоест, това са не следвало човека да се чувства възпрепятстван, ако духовник така специално не го по някакъв начин. Защото има случаи, аз не случайно така този въпрос. Например, човека не е успял именно в пасхалната нощ да се причасти. Той отива на светли понеделник и изведнъж му бива казано, не, ти нямаш
сега право да се причастиш. Нали? Просто каноните са ясни. от тук е провокиран нов въпрос. Да, какво значи право да се причастиш? Тоест, вече не му ще случва на човека. Тоест, той му стява. Ти вчера си бил част от църквата, днес вече не си. Аз доколкото знам, даже точно за тези Добромир, който изследва каноните, няма канони, които да наказват свещеник, който е причастил някой, обаче има канони, които наказват свещеник, който самоволно е отлъчил някой. Тоест отново тук ролята на епископа трябва да я мислим. Представете си църквата ликува. Такава радост. Не може да има пост. Младоженец е на пира. И когато Светлата седмица ние идваме в църква, има канони, които казват, че който пости Светлата седмица, трябва да бъде отлъчен тогава. Така че не може църквата да ликува, да има всеки ден литургия Светлата седмица, а ние да не престъпваме. Постът не е свързан, ето това ни показват тези канони, че постът също не е свързан с причастието. Постът е пост. Изповедта е изповед, литургията е литургия. Тези три неща са отделни едно от друго. Разбира се, постът в този си вид, те са отделени, но когато ние отиваме на църква, ние постим сутринта. Пълен пост, нали? Ние не ядем нищо, не пием нищо. Така че ние постим този ден, в този помеждутък. Но това е Светлата седмица. Ние не можем да постим цялата седмица, както това е било през Великия пост. Така че свещеник, който отказва да причасти хора по време на Светлата седмица, той нарушава каноните, защото това е радост. Ние свещениците също ядем пасхалното агне и се причастяваме. Няма разлика между свещеника и лаика, т.е. члена на Лауса, по една единствена е разликата, чисто функционална, че свещеника стои пред престола и възнася молитвите на лаиците. Това е единствената разлика. Но има едно учение римокатолическо за специалната благодат, която има свещеника. Т.е. свещеника да се причастява без изповед и без пост, а мирянинът, лаикът, само с пост, 7-дневен или 5-дневен или 3-дневен и задължителна изповед. Това учение за специалната благодат е западно учение, то не е източно учение. Стоян Златоуст казва, разликата между мене, епископа и вас е такава, че аз съм в по-големи грижи, по-големи молитви за вас. Няма разлика. Ако някой каже, че има разлика онтологична между мирянина и епископа, това е еклесиологична ерес. Но практиката е такава. Разберете, сега това не означава, че във вашите енори да отидете при свещеника да му кажете, ти не правиш правилно. Напротив, трябва да имаме послушание към своите свещеници. За този, който се причасти един път годината, но има послушание към енорийския свещеник и към епископа си, това е все едно, че се причастява на всяка литургия. С послушание, с желание. Не може... Това е като любовта. Един мъж, когато обича жена си, една жена, когато обича мъжа си, те искат непрестанно да са заедно. Те искат непрестанно да се наслаждават на гласа, на милувките, на вниманието на другия. Това е любов. И когато един човек обича Христос, той иска да е с Него. Непрестанно да се храни душата му от това общение. Същото и в църквата. Вижте, иконите, портретите на тези, които обичаме, светците на Господа, общението, което имаме помежду си. Такива трябва да бъдат нашите взаимоотношения, а не като роботи един път годината, 3 пъти годината или всяка седмица. Ако човек не е подготвен за това, не може да стане. Това е да си ранен от Божията любов. Така че пак право няма. Ето, не може да бъде сведено за един път годината, но не може да има правило всички задължително да се причастяват всяка седмица. Свещеника обаче трябва да говори и да просвещава своя народ, който Господ му е дал. Това е Божи народ. И той е част от него да участва пълноценно в литургията. Защото ако дори чисто, айде психологически да сведем нещата, ако ти знаеш,
сега си взел причастие в неделя, променил си начина си на живот или се опитваш, бори се с страстите, ако тебе ти предстои причастие следващата неделя, ти много внимаваш над себе си, как се движиш, какви мисли имаш в сърцето си. Искаш да кажеш нещо, което да наравни ближния, но кажеш, ама аз как да го кажа това, като в неделя аз трябва да пристъпя и трябва да се явя пред съда на моята съвест. Тоест, това е един начин на живот, това е един ритъм. Това е ритъм, разберете. То не е нещо, което е... Много тъжно е това, да сме християни само един път годината, или 4 пъти, или 10 пъти в годината, а останалото време да не сме християни. Тоест, трябва нашия личен подвиг. Защото причастието пък без подвиг също е осъдително. Тоест да се причастяваме всяка седмица, обаче да нямаме подвиг в себе си, да не се борим с страстите. А бихме ли разширили понятието за достойно и недостойно? Никога няма достойно причастие. Когато си мислим, че сме най-достойни, тогава сме най-недостойни. Какво означава достоен? Няма. Какво значи, когато свещеника дигне агнеца или епископа и каже светинята е за светите и църквата в един глас казва един е само свят, един е Господ и Исус Христос за слава на Бога Отца. Тоест нито един от вас да не си помисля, че е достоен. Защото Христос ни удостоява. Това е дар. Какво означава? Дават ми дар, обаче аз съм достоен за този дар. То не би бил дар, то би било заслуга. Не съм ял месо цяла седмица, ял съм боб и леща и идвам и очаквам всички да ми се възхищават. Това не е дар, това е заслуга. А това са дарове, няма достоен. Недостойни сме всички. Имаше музот. Да. Искам да има ли грехове, които са непочтими? Както е казано за хулата, че няма да бъде почтен нито на този, нито на този свят. И какво точно означава този човек, който е извършил този грях? Означава ли, че той е обречен на отчаяние? Ми се падат някакви много трудни въпроси. Не всичките са трудни. Ами, значи, хулата срещу Светия Дух, това е нещо, за което е писано много, говорено е по различни начини. Аз не знам дали ще мога да го обобщя. Ето, отец Владимир каза за Юда. Юда се изповяда, обаче не пред когото трябва. Значи през цялото време Христос е показвал, че Той е Божи син. Той казва, нали, на разслабления, прощават ти се греховете. И тия същите фарисеи, книжници и първосвещеници си мислят, какво хули Той е. И Юда се грешава против Христос, ама не отива при Христос, а отива при първосвещениците. Нещо бърка. Струва ми се, че тук има връзка с тая хула срещу Светия Дух. Защото хула срещу Светия Дух също така, това, което ми хрумва в момента е, че в литургията, отново в литургичен аспект, нали, свещеника казва, когато благославя даровете, в епиклезата, това е третата част на Евхаристийния канон, който е ядката, ядрото на литургията. В третата част казва: изпрати, Господи, Твоя Свети Дух върху нас и върху тези предложени дарове. Значи, ако ние можем да вкусим Христос единствено благодарение на Светия Дух, защото Христос е отдясно на Отца, обаче в същото време Той е казал: аз съм с вас през всички ги до свършика на света. В литургията се случва това, ние отново да срещаме възкръсналия Христос. Веднага след това издигането на агнеца, на Евхаристийния хляб и възгласа светината е за светиите, се казва една много важна молитва, в която се казва следното: погледни, Господи Исусе Христе, от вечния престол на Твоята слава, Ти, който пребъдваш горе с Отца и тук с нас невидимо пребиваваш. И това става единствено благодарение на Светия Дух. Значи ние не можем да пристъпим към Евхаристия и литургия, ако Светия Дух не може да дойде върху нас. По някакъв начин това са греховете, които ни отделят от тялото Христово. Тия тежки грехове, които ни пречат да приемем Светия Дух.
Сега тук вече, кои са ти, нали, като се казват тежките грехове, но тук вече е въпроси на някаква преценка. Но хулата срещу Светия Дух, някога за нея се мисли в такива категории, като, например, да, самоубийството, за това говорихме, защото там няма шанс за покаяние. А какво е покаянието? Това не е да прочетем списъка с грехове и легалистично да се откъснат тия грехове и ние да сме си чистички и отново достоим. Не. Покаянието, ние говорихме, че е свързано с промяната на личността, връщането в себе си. Значи хулата срещу Светия Дух е такъв грях, който ни пречи и ни прави невъзможно да се върнем в себе си и затова то е непростимо. Хула срещу Светия Дух би могло да бъде, и както казват на Христос, ти вършиш тия чудеса с силата на бесовския княз. И това би могло да бъде хула срещу Светия Дух, защото ние хулим действието на Светия Дух. Ние показваме, това не е от Светия Дух, това е от бесовете. И ние нямаме шанс да приемем Светия Дух. Ние не можем да станем съпричастни на Христос. Сами отрязваме тая възможност за покаяние. Мисля, че в такава посока може да мислим за непростими грехове са тия, които ние сами не даваме шанс Бог да действа. Имаш ли още? Да. Точно преди лекцията отворих новата книга на митрополита Атанаси, която е горе и попаднах на подписана кратка случка, която има връзка с едно от споменатите неща в лекцията и въпросът ми е конкретно как бихте или какво бихте казали на човек, който, както бе споменато, казва, никакъв грях не съм извършил, да, чай да си измисля нещо, нали, за да отида да се изповядва. Във въпросната случка митрополит Атанаси описваше точно такъв човек, който отива и едва ли не си измисля грехове. Той тук прави разлика между двата типа начиня на светите отци и на това. Значи човека казва, нищо лошо не съм описал. Светите отци казват, цял живот нищо добро не направих. Тези, които са оставили едни камари с книги, литургийски, включително Свети Иван Рилски, как започва завет? Аз грешният Иван, който нищо добро не извърши. И съвсем наскоро по време на поста в една съвсем малка крайна църква един свещеник ми обясни нещо, никой просто не ми го обяснява така добре, който каза, ако само мислиш по този начин, нищо лошо не направи, вика, това нищо не си направил. Ако не си изпълнен постоянно с добро, ако не правиш постоянно добро, едно място да има свободно в тебе, не заето от добро, то тутък си ще бъде завзето от лошото. И тук просто като спарен чук му удари по главата. Никой не ми го беше обяснявал по този начин. Човек, който едва ли не си измисля грях и забележете отците. Аз, който цял живот нищо добро не извърши. Тези, които са оставили да се вика православието в наши дни. Така какво бихте отговорили на такъв човек? Казва Иван, Свети Иван Рилски човек. Разбирате ли, самия факт, че говорим за това, явно човек трябва да е дорасъл и за изповедта. Може ли човек да е в покаяние, когато казва, аз нищо, нямам грехове? Такава изповед може ли да съществува? Какво може да кажеш? Може да му кажеш, не, ти си много грешен. Той като го не го чувства. Така че, мисля, че Господ открива на човек колко е далеч от него постепенно в неговото сърце. Затова трябва време, затова трябва търпение. Един човек, като дойде в църква, той не знае, че това, което е правил на работа, е било грях. Нали? Или това, което е правил в миналото си е грях. Той няма съзнание. Каква е разликата между нас, християните, и останалия свят? Че ние, правейки това, знаем, че това е грях. А човека, който прави това, той няма съзнанието, че това го отделя от Бога и от ближния. И когато Господ открие това нещо в сърцето на човека, тогава вече започва да действа Божията благодат. Дойдете да обясните на някой, който смята, че греха, който е в него, е норма или че е нещо нормално. Защото греха може да стане втора природа на човека. Така че всичко е много, много деликатно. А тези, които вие говорите,
Те знаят, че са най-грешни, защото колкото по-се приближаваш до Бога, той човек вижда даровете, че всичко, което има е от Бога и всичко, което той притежава е дар. И тогава той не вижда какво има в себе си, той се смята наистина за грешен. Това не е хипокризис, това не е лицемерие, което светците казват. Аз, който не извърших нещо добро на този свят. Ние го казваме и в литургията, когато преди освещаването на даровете, свещеника или епископа, когато четем тайноизвършителната молитва, той казва: не поради нашата праведност, защото ние не извършихме нещо добро. Дявола как се отдели от Бога? В един момент си е помислил, че всичко, което го има, е негово собствено, а не и дар. Това е покаянието. Кога идва покаянието? Вижте, отец Савър даде много хубав пример с блудния син. Това е Евангелие в Евангелието. Когато сина отиде и изповядва: аз не съм достоен да се нарека твой син. Но когато отеца в притчата го целува и казва: дайте пръстен на ръката му, дайте червената порфира, дайте да заколим огоеното теле, тогава този млад човек започва да плаче и тогава вече е в плодовете на покаянието. Не когато дойде в себе си, не когато изповяда дори, а когато вече му е простено, когато вече му е засвидетелства любовта, тогава вече идва покаянието, истинското покаяние. Тоест, то може да бъде процес, който може да трае много дълго. Да видиш и да кажеш: Господи, аз толкова много направих, толкова много се отделих от Тебе, толкова много се отделих от моя ближен, но когато виждам Твоята любов, аз почвам да Те славя. Ето това също може да бъде това дълбоко покаяние или начало на покаянието. Начало на покаянието. Ава Агатон умира в пустинята, 70 годишен аскет, и го питат: ще ни кажеш ли нещо? Той казва: умирам на 70 години, пък не положих основа на моето покаяние. Ето имаме и го това. Но това вече е дар на Светия Дух. Това вече са неща, за които много трудно, не трябва да ги копираме. Да казваме на всеки: колко съм грешен, пък да не го чувстваме. Това също не е добре. Тоест трябва да гледаме в себе си какво е. Добре. Още няколко въпроса. Нашето време изтича. Да ви питам. Би трябвало самия акт на извършване на някакъв грях да се усеща и от църквата, в смисъл такъв, да се усеща една непълнота в хората, които се старят. И може би трябвало в момента на връщането, т.е. на целостяването, да се получи някакво радостно такова изживяване. Тоест и тези, които всъщност не се подлагат т.е. не отиват на изповед, те са по-видимата част, а другата част ние обръщаме внимание. Тоест, ние, примерно, които сме групата, не изживяваме достатъчна мъка за те, които са с нас. Прекрасно. Прекрасно. Поздравявам ви за този коментар и въпрос. Вижте Великия пост, този период. Какво се е случвало от църквата, какво съзнание имала. Защо постим сега? Защо църквата пости? Знаете ли защо църквата пости? Този пост е установен, по-точно да кажа, кога са се кръщавали християните в древност. Кръщавали са се само един ден, това е било на Велика събота. Този 40-дневен период на пост са постили онези, които ще дойдат в църквата, тези, които ще се кръстят на Велика събота, тези, които на Велик ден ще бъдат вече част от църковното тяло. Но са постили онези, които ще приемат тези хора в църквата. Тоест това е било една общност. Постят онези, които се подготвят, постят и за тези, които ще приемат подготвящите се. Това е един бил съборен акт. Църквата пости заради себе си, заради самата себе си. И това е било период на радост, когато ако ние сме християни, ще видим тези много живи камъни, които ще се съградят в тялото Христово. Разбирате ли този общ ум, който църквата е имала? И е много вярно това, което коментирате. Защото
Ако погледнем пак притчата за блудния син, бащата казва на втория си син: а трябваше да се зарадваме и да се развеселим, защото твой ти брат мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. Ето, ние сме загубили този общностен дух. Живеем в този индивидуализъм, в тая смърт на индивидуализма. Това, което казва нашия събрат, всъщност ни напомня за думите на Исус Христос, че на небесата има по-голяма радост от един каещ се грешник, отколкото 99 праведници. Така че наистина в Божите очи грешника, когато се кае и когато се помирява с Бога и получава опрощението, това е един радостен момент и наистина църквата трябва да се радва на тези, които чрез покаянието, чрез изповедта се помиряват с Христос. Това, което много пъти отец Добромир и отец Сава казаха при Юда и при апостол Петър, всъщност при Юда не може да се получи това покаяние, защото покаянието винаги, тъй като греха е отпадане от Христос, покаянието винаги е възвръщане и помирение с Христос. Това успява да го постигне апостол Петър, защото той се отрича от своя учител, отпада от него и затова виждаме, че на Генисарецкото езеро Спасителя не го нарича Петре, а го нарича с неговото име. Симоне, обичаш ли ме, докато той отново изповяда любовта и се възвърне в общение с Христос. И затова църковните учители казват, че всеки грях всъщност ни отделя от Христос, а покаянието ни възвръща отново в общение с Христос, така и при Евхаристията и причастието. Това е смисъла. Временно ние се отделяме от Христос, после чрез покаянието и изповедта се възвръщаме в пълното общение с Христос, чрез причастието в Евхаристията. Ако загубим това съзнание, всъщност тогава и разбираме, че и греха е нарушение на любовта и че покаянието е помирение с Бога в Христа и едно възвръщане в пълното благодатно общение с църквата и нашето действено присъствие като членове на църквата, на тялото Христово. Добре, има ли още или последни заключителни думи даваме на нашите свещеници от Сава? Ако няма... Може би само още нещо, така, ако ми позволите. Така, за мен е била голяма духовна радост тогава, когато съм присъствала било на литургия в последствие на проповедта или на акатист и така нататък, където съм чувала духовници, които са казвали, т.е. са отправили призив към хората, че сега наближава този период. Братя и сестри, помислете, опитайте се да се подготвите, не се безпокойте, не страдайте, т.е. в смисъла на това да не пристъпите към причастие. Винаги така съм адмирирала от цялата си душа и за мен е било така голяма радост. Това, което искам така в някакъв смисъл да попитам, считате ли, че наистина би следвало този призив, именно духовниците, непрестанно да го отправят от амвона? Тоест, така да приемат много при сърце, непрекъснато да подканят хората към това нещо. Причастието. Ами да, абсолютно смятам така, защото, както казахме в началото, нашата функция на свещеници, на презвитери е точно тая да помагаме на епископа в изграждането на поместната църква, на тялото Христово, в случая църквата в София или църквата в Велико Търново или където и да било, няма значение, тя винаги е Христовата църква. Обаче това означава и да учим вярата. Постоянно, наистина нас като че най-много ни липсва катехизация, липсва ни жива традиция, той е жив квас, от който да вземем. Той не е изчезнал, обаче някакси е намалял. Има нужда от това постоянно да учим, да познаваме Евангелието, да познаваме вярата си. Наистина, за да живеем това Евангелие, за да знаем какво да изповядаме, ние първо би трябвало да познаваме повече вярата. Тоест, ония друг смисъл на изповедта, да изповядаме Бога. Защото може ли да питаме един човек ти какви грехове си правил, пък да не го питаме за вярата му? Нали? Това също не е правилно.
ти изповяда ли си греховете? Ама ти как изповядваш Христос? Ти в какъв Христос вярваш? В същия, в който вярваме и ние ли? Защото би трябвало да изповядваме заедно символа на вярата, както каза Отеца, обаче осъзнаваме ли го, знаем ли го този символ на вярата и живеем ли го? Защото в литургията има също така едно много хубаво място, в което се говори, когато споменаваме вече след в края на Христиния канон, когато споменаваме вече, и тогава казваме, между първите спомени Господи и епископа на местната църква, много той е гарант на вярата и на църквата, когото си подарил на Твоята света църква в здраве, в дългоденствие, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. На гръцки тук стои думата ортопраксия. Тоест, ние казваме, че сме православни, ортодоксални. Имаме това предание на ортодоксално предание, обаче правоправещи ли сме? Тоест, живеем ли това православие? Доколко го познаваме въобще, това не е просто етикет, който си пришиваме. Тоест, ние постоянно имаме нужда да обновяваме това вярата си, да имаме пред очи да стоим пред Бога. И тогава ще знаем какво да изповядаме. Когато се пости, трябва ли да се отделяме от другите хора? Не, защо да се отделяме? Да не контактуваме с други хора, защото така е по-лесно. Ама, нали казахме, че църквата пости заедно. Значи ние влизаме в пустинята, като Израел, като стария Израел, да правим пасхалния преход. Влизаме в пустинята и вървим заедно като Божий народ. Да, има и други хора, които не са в тази църква. С тях трябва ли да се общуват? Да, нали всички сме една църква, как? Значи, иначе ставаме индивидуални електрони, които се спасяват поединично. То не е възможно. Иначе нямаше да има смисъл да има църква. Всеки може да е някакъв такъв, като в източните учения, всеки да се подвизава отделно, да извършва някакви отделни практики и сам да си се спасява с Христос. С някакъв друг... Тук може би е много важно да си припомняме винаги думите на Исус Христос. Вие, когато постите, не бъдете като фарисеите, които правят лицето си мрачно да ги пред човеците. А вие бъдете радостни в поста. Фарисеите, кои са? Те са считали, че те са се отделили от простолюдието. Те са праведници, чисти. Ако искаме така индивидуално да си постим и да си самоусъвършенстваме, а поста не е за нас радостта от общуването с ближните и споделянето на любовта и на радостта от вярата и въобще общението с Бога, тогава ставаме като фарисеите и не сме по-християнски последователи на нашия учител и Господ. Тя сестрата може би имаше предвид за исихастите, които бягат от славата. Те не се уединяват заради поста, а бягат от славата и от суетата. Когато постите, погледнете хората около вас. Това е абсолютен критерий за духовен живот. Ако хората около вас са весели, ако хората искат да се срещат с вас по времето, когато вие постите, ако те се чувстват леко, поста ви е благодатен. Ако хората не могат да ви понасят, ако ви постоянно правите критични забележки, че те ви пречат на поста, или постоянно сте издразнени от децата си, от мъжа си или от жена си, то това не е пост. Заради това другия критерий за нашия подвиг. И сега, за да завършим весело, ще ви разправя една случка, която да ви убеди какво е изповедта. Един човек пасял овце, да кажем каракачанин, слиза в града, където има малка църквичка, и влиза в църквата и вижда един свещеник. Много му харесват иконите, много му харесва атмосферата. И свещеникът го вижда, че е млад човек и му казва: "А сега тук при мене, как се казваш? Еди как си?" "Ами, християн ли си?" "Да, християнин съм." "Ами, постил ли си? Изповядал ли си?" И той му казал, младият човек: "Абе, постим с баща ми, гледаме овце, обаче никога не съм се изповядал. Мога ли да се изповядам?"
И свещеника казал, да, може да се изповядаш. Изповядвай греховете си. Ами човек казва, но какво е това грехове? Какви са грехове? Ами, нямаш ли грехове? Ами аз вика не знам какво е това грехове. Ами помисли имаш ли? Ами какво е помисъл? Ами добре, ти каза, че живееш с баща си. Да, живееш с баща ми в планината. И пасете овце. Да, пасем овце. Добре, тия овце ги продавате, нали? Взимате пари за тях. Да, взимаме пари. Добре, когато вземете пари, баща ти ги държи някъде тия пари. Да, държи ги. На тебе не ти ли е хрумнало да вземеш от тия пари? И младият човек казал, абе не ми е хрумнало, обаче добра идея ми дава. Така че внимавайте. Благодарим за добрите слова, поучения и размисли, опит, който споделиха с нас нашите свещеници. Благодарим и за вашето търпение и интерес към тази толкова важна тема и приятна вечер на всички. Благодарим за